Вие гледате така го правят жените в седмицата. Нашето предаване е посветено на мъжете и само на мъжките неща. Затова и всеки един ден от тази седмица аз и моята колежка Лора си имаме по един ко-водещ. Днес мой гост, приятел и партньор е певецът Крум. Заедно с него продължава нашият разговор с Сърджан. Не, аз му познавам, въпросът е, че сменям ударението. Да. Говорим си за красивите бижута и произведения, които правиш. И докато нашия разговор тече, знам, че ще ни направиш нещо в студиото. Тъй, че ти ако искаш, започвай, за да може да ни стигне времето да видим какво ще ни направиш и по какъв начин точно. Ние ще видим неговите произведения на екран. Тук ще ползвам, нали, мога да разказвам. Естествено. Ахат, който е естествен кристал. Един от полускъпоценните кристали. Той се формира, може би, милиони години има нужда, за да се формира това нещо. Те носят енергии и всичките неща, нали? Да, те по принцип имат някакво си лечебно свойство, което съчетано с метал. Да, това е алуминиева тел. Съчетано с метал излиза това лечебно свойство и помага на хората, които го носят. Да, значи метала и земята, понеже това символизира земята, те взаимно, когато действат взаимно, нали, когато са в група, в комбинация, едното подсилва действието на другото, другото отслабва действието на другото. Зависи каква цел искаме да постигнем. А по принцип, с какви камъни обичаш да работиш? С естествени. По принцип, най-много обичам планинските кристали, които са прозрачни. Така. Те са прозрачни, колкото е по-чист на вид самия кристал, толкова по-силно е действието. По принцип, те са универсал. Да, този колко е чист, да речем. Ето това вътрешното е планинския кристал. Ето това е чистия кварцов. Много неща да разбера и аз малко. Това е чистия кварцов кристал, който го има в самостоятелна форма. Например, човек, ако е болен, за какъв тип? Имаш ли някаква представа въобще така? Как действа? Как действа, на кого действа? Мъже, жени, характери или заболявания? Няма такова нещо. Значи, мъже, жени, характери няма такова нещо. Значи, неразположението, без значение каквото и да е, дали е физическо или е психическо, нали, така да го наречем, по принцип той действа по един и същи начин. Действа енергийно. В зависимост от това по какъв начин се носи, колко пъти, как и така. Нали? Но това не е целта на моите бижута. Всъщност, добре, като цяло жените интересуват ли се какъв вид камък носят или за тях е по-важно как е направен или цвета или колко е скъпоценен камък? Интересуват се. Аз по принцип съм много доволен и се радвам, че напоследък жените, не само жените, много хора по принцип се интересуват от скъпоценни и полускъпоценни кристали и минерали. И е хубаво това нещо, защото когато носиш едно нещо, ти трябва да знаеш какво носиш, според мен. Това не е само с бижутата. По принцип така трябва да е с всичко. Как го носиш, защо го носиш, каква е целта, има ли някакво предназначение или няма. Добре, ти сега, като го правиш това нещо, всъщност знаеш ли какво правиш, в главата ли ти идеята или както се случи на момента? Аз съм от артистите, така да се нарека. Импровизаторите. Да, абсолютно така. Но искам да ти кажа, че това е най-хубавото. Когато импровизираш, винаги се получава нещо много по-красиво от това, което всъщност като тръгнеш за някаква идея. Тук така, като гледам, може би единственото, което аз мога така да сложа и да не съм много забавен, а да съм Ама ти къде са женските бижута? Нищо да е аз, защото чувствам дискриминиран сега и искам да видя нещо за мене, няма ли да се наклича. Тогава попитай нашият гост, защо не ти направи мъжко бижу? По принцип, защо? Имаш ли специална такава колекция мъжка или... Не, за момента не, но планирам да направя една мъжка колекция, която ще бъде супер оригинална за мъжете, които обичат експеримент със себе си да правят, най-много с бижутата. Експеримент до каква степен е този експеримент? Всякакъв. Пеперуда някаква, мога ли примерно да... Можеш, то да не, зависи къде да има да го облечеш. Но тези ще са само по поръчка за мъжете или ще започнеш и мъжка серия? Планирам да направя мъжка серия. По принцип в момента нямам, но по поръчка може да се направи абсолютно за всеки вкус, зависимо от това по какъв начин и кога и как ще се носи. Все пак жените заслужаваме малко повече бижута, отколкото мъжете, така че мисля, че няма за какво да се сърдиш. Съгласен. Не се сърда. Съгласен. Кое е първото бижу, което си направил? Пазиш ли го, спомниш ли си кое? Това е малко смешно. Първото бижу, което го направих, беше една глинена плочка. Сигурно съм бил 6-7 клас. И направих я много красива, много хубава, боядисана, всичко, обаче не знаех, че трябва да се изпече това нещо. И тя се разпадна. И аз влезна да се къпя.
Супер. И тя се разпадна просто. Все пак от нея Тя просто се разпадна не и остана я ли няма. нещо? Поне нищо. Тя просто се разтвори. Добре, аз първото бижу, което си направил и пазиш. Първото бижу, което съм направил, съм го подарил. На кой? Истинското На някоя първо дама? бижу на моята снаха. Мислиш, че ще кажеш на жената, която ти е откраднала сърцето? Не. За съжаление, не. Не съм ми направил бижу. Все още. Така. Какъв тип бижута, по принцип, трябва да подаряваме на хора, които не познаваме? Има ли така нещо, което може да се хареса така на всички? Не са някакви близки хора на сърцето? Да. Дами като цяло. Да. По принцип, най-важното е да се довериш на инстинкт. Според мен е това. Значи, ако едно нещо е красиво и се харесва на тебе, може да се посъветваш с човека, който го е произвел това нещо. Може с продавачката госта, да се... тъй като аз съм ти на сърцето и ти нищо не си ми посъветваш. подарявал, какво да ми подариш на мен? Каза вече, че нищо Направо не си избери, като си тук. Какво ще... Знам, че изработваш бижута по поръчка и за жените, и за абитуриентките. Какви са последната година, вече минаха абитуриентските балове, какви бяха най-поръчваните бижута, които прави? По принцип, по-семплите неща. Ето мога да покажа, примерно, ето този тип. Да, аз ще го покажа на колегите, докато близък план. Ето тези две. Ето това. Дай направо цялото. По-семплите неща, които... И това ми направи впечатление, че повечето... Но това изглежда доста сребро. така мъничко, не Да. семпло, но може... На фона на пишните рокли, Да, които и ги ти носят. си изключително прав. Аз за това и Деца първият като въпрос торти. ти го Точно зададах, така. след като бижутата, които правиш, са доста екстравагантни, а каза, че и дрехите са такива. Или то може би, когато един дизайнер знае кое и как да го съчетае по най-правилния Точно начин. така. Значи, аз работя също и дрехи, така че когато направя една рокля, аз вече мога да предложа и едно бижу, което е идеално пасва към нея, като модел, като съчетание, като цветово. А артисти при тебе идват ли? В смисъл певици, Да. поп и така нататък? Да, повечето са от джаз музиката. От джаз музиката? Да, работя Имаме с ли още такава? Милица Гладнишка. Аз искам нашите Милица зрители да видят Гладнишка. какъв красив пръстен има, защото това, значи аз не знам с какъв материал е направено, но изглежда изключително елегантно. Облицована медна тел с охридска перла. Това е перла от Много, охрид. много красив изглежда този Много ти е пръстен. хубаво, Симо. Вече Нали? усещам намека, че искаш да ти го взема Виж сега, някой път. някой път. Някой път да се Имам застраховам. един пръстен на тази ръка, но на тази няма да ти Този ти е по-хубав. Другия от мъжът ти ли е? Естествено, от кой да е. Не знам. Не знам. И сега, важното, че е от мъж. Ако Точно жена така. тръгне да ми подарява пръстени, явно нещо не е като хората. Да си изключите, аз по да. телефона да си изключи мъжът ти, ще да кажа. Да си изключиш телевизор. То мъжете, според мен мъжете подаряват подаръци по два начина. Как наистина изглеждат жените и как те би искали да изглеждат жените в техните очи. Според мен е така. А взаимстваш ли някакви идеи от световния пазар? Като Не, цяло, в смисъл? Не. Не Аз се като копиране, абстрахирам. имам преди просто като атмосфера, нали се сещаш? Както... Не. Аз не следя тенденциите, може би да звучи странно, за Да, по-различно е. бранша, в който Напротив, съм аз мисля, че е по-правилно, защото ако следиш Точно така. тенденциите, ти ще правиш абсолютно всичко, което го има навсякъде. Докато то- ако се откоряваш по някакъв Ето пак начин, си ще вкарваш се вижда неговата част, различното. ама- Точно така, значи ти ако следиш една тенденция, примерно този сезон ще бъде, наскоро прочетах, че ще бъде карето. Шотландското каре ще се върне пак на модата. Значи ти без да искаш, ти по някакъв начин се съобразяваш с това нещо. Да. Значи, а ако не го следиш, ти налагаш един собствен стил, което е много важно за един дизайнер. Това, за съжаление, не е така на Балканския полуостров. Да. Или много трудно се случва това нещо. Защо е така? Сигурно защото всичко гледаме навънка. Точно така. Значи всичко, което е отвънка е по-добро и по-качествено и по-добре Защото го измислено нямаме. от това, което е тук. Балканския комплекс. А не е така. Аз съм много против това нещо. Ето Ами това. хубаво е, че човек от Балканския полуостров, космополитен, така да се каже, балканец, прави неща, които той си ги измисли и не ги гледа никъдето. Приятели, При ти дойде в България да правиш тези бижута, имаш, предполагам, собствено ателие тук, а все пак в Македония. Продължаваш ли там бизнеса? Не, аз съм приключил там с всичко. Никакви професионални отношения нямам към Македония. Дори за някои колеги, Имам приятели в сферата оферти. не изнасяш там да се продава? Имам оферти, но за момента мисля, че все още не е момента за това нещо. Защото там е един такъв момент на преход, който е много рискован. А в Черна гора за правиш ли нещо или такова всичко е нещо. само България Не, в момента? аз нямам никаква връзка с Черна гора. Освен името. Да.
Говорим си за бижутата, които правиш, и Крум те попита дали много от фолк-певиците или хора, артисти, които са със сцена, предпочитат твоите бижута. Но аз искам пак да наблегнеш на този въпрос, аз да наблегна ти да ми отговориш. Повече твоите бижута са насочени с цел ежедневие, така по-дискретни или наистина по-екстравагантни, по-сценични? Да. По-екстравагантни, по-дизайнерски, по-авангардни, ако щеш ги наречи. Те говорят сами по себе си. Значи тя ги изработвам от нестандартни материали, които по принцип не се... Примерно циповете. Това са колета, гривни от ципове, които са много оригинални по принцип и всички знаем, че един цип по принцип не служи за изработка на гривни и на колиета, а за друго предназначение. Точно така. Значи, напоследък имам идеи да започна и с рециклирани материали да произвеждам неща. Да правя бижута, което ще е също и полезно, понеже аз съм голем поборник и защитник на тази идея да опазваме нашата планета, да се грижим за нея, защото ние живееме на нея. Мене много ме яд. Аз не видях бижуто, което го направих. Затова искам да го погледна и докато ти ще говориш, докато нашият оператор го даде от близък план. Също аз те гледах как го правиш. Не беше много трудно, а същевременно като го направиш изглежда доста интересно. По някакъв начин вдъхновяваш ли се или всичко на момента се получава? Да, то без вдъхновение няма как да стане това нещо, защото няма артист, който не се вдъхновява. Вие ще съгласите с мен. Вдъхновението за всеки е различно. За мен вдъхновението е от емоционалната гледна точка. Значи, вдъхновявам се от хората. Аз не се вдъхновявам от птичките, от цветята, от природата. Да. Има моменти, когато това може да ме впечатли, нали, свързано с моята работа, но повечето от обкръжението, от хората. Като си тъжен или като си много весел, превъзбуден, речем влюбен или нещо, кое е по-така те кара да правиш изкуство? Аз падам малко меланхолик. Аз обичам, когато вали дъжд. Тоест малко драма да има. Творческата обстановка, да, точно такава. Когато не трябва да правиш нищо друго, да творя. Това е момент, когато най-много творя. Не мога да не те попитам, както казах вече за пореден път, повтарям, седмица посветена на мъжете в нашето предаване. Според теб какъв е идеалът за един мъж? Трябва да бъде... Да. По принцип всичките знаем как трябва да изглежда един мъж, но е трудно да го охарактеризираш. Кажи ми. Ето, двама мъже сте... Ти ли не знаеш? Аз не знам, точно. Ето, обяснете ми. Тихите води са най-дълбоки. Като първо трябва да бъде интелигентен, умен, чаровен, да се грижи за половинката при всички положения, да уважава самия себе си първо, за да може да бъде уважаван и не на последно да бъде с цели в живота. Значи да има цел, към която да се стреми. Да, много ти благодаря за това гостуване. Желая ти успех и отново ще те поканим в него. Така намира себе си, така намира и онзи образ на жената, която иска да бъде до него. Усещам, че този разговор ще ми е много полезен на мен. Само да видим рекламата и продължаваме с голям интерес.